Здрасти! Така. Задача. Вземи си ученическата чанта и покажи какво има в нея в момента. Добре. Така. Ето е ученическата ми чанта. Да, първият джоб няма нищо. Вторият джоб, който е тук отляво, има... трябва да го извадя. Има червен химикал, син химикал, който не пише, молив, който... молив, който съм го щупила и съм го подострила. Има още нещо. Има и черен молив, химикал. Има ли друго? Има кламерче, който чечко ми го даде. И да. Така. В другия джоб, его тук е джоба, има много неща. Да. Има ножица, която раздяса. Има пергел. Има някакви таблици. Има тефтерче. Има и лепило. Така. В тефтерчето, например... Trollface. Нарисувах Trollface, защото винаги, когато отворя на тази страница... винаги, когато отворя тефтера, се отваря на тази страница. И да. Опа, забравих. Ножицата. Така. Сега. Тука. Тука има някакво стихотворение, което трябваше да... спомням се това, трябваше да го учим наизуст, обаче госпожата така и не изпита. Това е по математика. Да, много грозно пиша. Супер грозно пиша. Това е по-английски. По-английски пиша по-добре. Да. Не си ли, че толкова, защото камерата ми е гадна. Това е по човек и природа. Това е един голям тефтер, който по принцип го ползвам за информационни технологии. Всъщност, за първи път си пива чантата от 1 юни, мисля. Не, гости, не 1 юни. От 15 юни. Да. Друго какво има? Има някакви рисунки. Мофин! Мофинче! Това съм го рисувал. Някакво грозно очо. Огромно грозно очо. Някакво цвете. Това го рисувах. Ще се почувих природа. Защото аз късам. Да. Пак грозно очо. Не ме кефи. Още един мъфин. О, да. Мъфинчета. Обичам мъфини. Обичам мъфини. Обичам мъфини. Друго, това ми е папката с всички тестове. Да. Ето съм си ги написала. Така. Сега че изгубих какво има. Това е тетрадката ми по литература. Видим какво има вътре. Вътре има... има самолетче. Някакво листче. Някаква рисунка. Това е пустиня. Не знам какво. Кефи ми. Рисувам. Добре. Друго. Домашна работа. На лист. Госпожата така искаш. Какво е? Прадели! Така да побърза, защото видеото става твърде дълго. Тетрадката ми по... домашна техника и икономика. Скука. Да. И да.
Това е. Мисля. Няма нещо друго. Има! Химикал, с който пиша. Който го намерих по отчина. И да. Това е.